Здравейте с новините по света и у нас. Свлачище в Искърското дефиле. Огромно количество скална маса е паднало в района на село Елисейна. Около 1500 кубика са се свлекли на шосето, което остава затворено и в двете посоки. Свлачището е в близост до спирка срещу бившия металургичен комбинат. Няма информация за пострадали. Тази сутрин ученици от няколко населени места не са успели да отидат до училище. Полицията пренасочва движението. Шофьорите на леки автомобили могат да минават през Своге, Гара Лакътник, Дружево, Долно Ризово, Враца. Влаковете около Елисейна са спрени. Осигурен е алтернативен транспорт за пътниците. Каза в студиото на деня започва Григори Григоров от БДЖ. Железопътната линия е частично засегната, влаковите са спрени в момента, пътниците се изводят с автобуси. Това ще доведе до някакво затруднение, особено на хората, които идват сутринта на работа в София. В контакт сме с колегите от железопътна инфраструктура. Смятаме, че железопътният трафик ще бъде възстановен много по-рано от сухопътния. България въвежда от днес до края на април изискването пристигащите граждани да предоставят документ за отрицателен резултат от PCR-тест за коронавирус, проведен до 72 часа преди влизането в страната. Хората без такъв тест ще бъдат поставени под 10-дневна карантина. Изключение от изискването се допуска за водачите на автобуси и товарни автомобили, извършващи международен превоз. Започна записването при личните лекари на желаящите да се вакцинират срещу коронавирус. Още за организацията от председателя на Сдружението на общопрактикуващите лекари Любомир Киров, който беше гост в Денят започва. Топката е в полето на нашите пациенти. Затова аз ги моля, наистина, да се, тези, които желаят да се вакцинират, нека да ни се обадят. Да не чакат някой да ги покани, да ги търси. Това е изключително трудно и не е ефективно. Днес данните на един информационен портал показват, че новите случаи на COVID са 560, 4,5% от направените 12297 теста са положителни. Днес се очаква Европейската агенция по лекарствата да се произнесе за ваксината на AstraZeneca. Решението ще се случи на фона на ескалация на напрежението между Брюксел и фармацевтичната компания. В британски медии се появи информация, че AstraZeneca ще изпълни заявките си към Великобритания, но отлага нейното прехвърляне в Европейския съюз, като посочва по-късна дата за подписване на договора. Стана ясно, че председателя на Европейския съвет Шарл Мишел може да прибегне до активиране на клаузи за извънредни ситуации от договора на Европейския съюз заради недостига на ваксини. В опит да реши казуса, Еврокомисията ще представи днес механизъм за предварително уведомяване и разрешение при износ на ваксини срещу COVID-19 от Евросъюза. Междувременно от американската компания Novavax заявиха, че препаратът, който те разработват, показва 89,3% ефективност в борбата срещу опасния щам. Поредна нощ на бурни протести срещу закона за абортите в Полша, хиляди се включиха в демонстрацията в столицата Варшава. Стигна се до сблъсъци с полицията. В продължение на близо 3 часа органите на реда блокираха няколко стотин участници около сградата на Конституционния трибунал. Има данни за поне 3 задържани, като сред тях е една от организаторките на протеста. Спорният законопроект за абортите беше прият през октомври. Заради масовите протести тогава правителството поиска решение на Конституционния съд. Той също даде зелена светлина на документа. Според него в Полша абортът е забранен дори при вроден дефект на плода. Интервенция е разрешена само в 3 случая – изнасилване, кръвосмешение и ако животът и здравето на майката са застрашени. Още проверена информация ще откриете на сайта ни, в мобилното ни приложение, последвайте ни в социалните мрежи. Останете с програмата на БНТ.